Ти разбираш от пари. Да, точно ти. В България всички разбираме от пари. Няма значение дали ги имаш, дали си ги изкарвал или дали си ги виждал. Важното е, че знаеш как става. Всички знаят как се правят пари, но някак си пари няма. Всички знаят къде да инвестираш, но инвестират само в мнения. Еврото ще ни съсипе. Левът е свят, доларът умира, биткоинът е измама, акциите са хазарт. Имоти, финансов балон, който ще се спука утре и тогава ще купя, а който има пари, със сигурност е крал. Няма друг вариант. И е много логично. В България всички разбираме от пари, затова сме народът, който най-много играе хазарт. Не инвестираме, не планираме, не чакаме. Пускаме фиш, 5 лева днес, 5-10 утре, ей сега ще ги обърна. Финансова стратегия на късмет. В България всички са финансови анализатори. Знаят кога идва кризата, кога ще падне пазарът и кога ще стане страшно. Само дето никой не знае какво да прави с 500 лева, освен да ги изхарчи и после да обяснява как системата е виновна. Тук беден не си, ощетен си, прецакан си, излъган си. Държавата ти е виновна, шефът ти е виновен, банката ти е виновна. Само ти никога. Пари няма, ама акъл има за всички. И най-смешното, всички мразят богатите, но искат да са богати. Всички мразят системата, но чакат тя да ги оправи. Всички искат финансов успех. Без риск, без учене и без търпение. В България всеки разбира от пари. И затова всички сме бедни, но много уверени. Ако това видео ти харесва, харесай го и ти.